И здравейте! Играя с Рони. Ето го Рони. О! При нас дойде и Ендър Прото, но той не играе с нас, защото сега дойде. Не играе с нас за сега, но за сега. В другият епизод може би той ще играе, но този епизод може би утре. Играем с Рони и Ендър Про. Рони. Какво правиш? Ендър Прото в момента не играе. Не знам защо. Митко! Митко! О! Някой само ми спамна. Лайно ли си, бе? Аз съм Криро. Не съм... Си по-просто простия. Не съм... Коста, Ендър Про. Нищо. Да добавя ли Рамадана БГ? Къде е телефона, бе? Не знам. Не ми казвай, не Аз знам. го дадах на мама. Кога? Где, бе? Не си ми го върнал. Дадах ти го. Не си ми връщала нищо. Не съм. Дадах го на тебе, ти къде го сложи, не знам. Да добавя ли Рамадана БГ? Да, всъщност той е Рони. Иска да кара музика. Нещо затваря сам. Да, защото той мисля, че ти искаш да ни Митко! Кой е? Рамци, да ти казах как се казвам. Как бе се, бе? Крио! Сиро, естествено. Крио, не стига ни яйчето! Да, знаем всички. Нека ще играем. Оле, Рамчо, кажи му на Митко как днеска ги пръснахме двамата. Да, унези там. Ще ви затворя, забравихте ли как се казвам? Крио! Младенчо, Сега аз свикнах така, а не Кари. викаш Криро. Иска си някакво друго име. Ти така копираш Роналдо. Ние тук. Аз му скринирам и това е точка. Мит сам как ги бяхме пръснали унези там. Ти не мога да играеш. Те ми не сме те пръснали. Аз чупих 2 яйца. И аз Да. бях миналия епизод. Пит, младен, унези дет питаха да ни убият, аз убих единия. Да, ама другия ни го уби. Ще ви Да. затворя. Казвам ви. Нека. Ари Фегларс. Ма ние вече играй. Като убият тогава, т.е. другия епизод. В кое влена? Ти ще ме гледаш ли? Ще ми помагаш ли? Да, ще ви казвам, Да, ако сега някой... слушай двоен блок. Виждаш ли ма? Чули, бе? Кажи, че на кой ред колко човека има. На първия ред. Там колко човека има. Трябва да са в... Не в детмач. Кое е първото, второто? Това е Първото. С она пустиня, не днеска играхме ли, бе? Това. Рамчо, де днеска играхме ли, бе? Не. Ми... Ще проверя и 3 и тия, които са в детмач. По-тихо. Баш лага майна. Те на теб всичко ти лади. Тъй че останахме много малко отбора и... Ама бък. Кажи каква е арената. Това с... Кажи го. Големия мечок. Не бе, с това, дето с... На Ендър царството това, сети ли си?
Има един голям мичок, това ли? Значи не съм. Кой бе? Не. Това нормално, да, имам пълен фулсет. Айрон и то да не ме убие. Здрасти. Значи на първия ред. Ранчо, виждаш ли Да. къде си? Как си? Това е ендър карта, бе. Никаква ендър карта няма. Ти нали викаш някаква ендър карта? Аз ли? Как да забрани? Да, не и. Вие кой отбор сте? Ние сме ред. Чупили си ни яйцето, нали? Само ние не можем да чупи яйцето. То падна сам, без мен да уби. Намерих ви мапа. Браво. Един с едни сини. Да, не. Ние сме субсидия, не субсидия, но... Добре сме. Там тия ще ядат бой. Останаха само Ред и Ело. Митко! Не, ние не сме в тоя. Митко! О, бе! Абе, как ще пръсне кофата? Широ! Широ! То не, че някой не го знае това име, защото ти го повтаряш постоянно. Не, бутнаха ма. Надявам се този епизод да ви е харесал. Беше малко тъп, но това е. Четвърто място взехме. Все пак ние не сме прота. И по-малко места. Как и да е. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и от Рони, от Hero 7, т.е. аз. И от Ender Pro. Това е. Надявам се да ви е харесал и чао. Ще се видим.